Здравейте, приятели! Както сте видяли от заглавието, демонтажния клип ще е с нови придобивки отново, които съм закупила преди няколко дни, някои закупени вчера, преди седмици, различно. Ще ви казвам всяко едно нещо откъде е закупено. Надявам се да ви бъде интересно. Ако ви е интересно, продължавайте гледайте и без излични приказки за танца в прекалявам дела клипа. Ще започвам. Гледайте! Искам да кажа, че нещата, които съм закупила, не са много, но ще ви ги покажа. Първото нещо е ето това нещо, което е лосион против ухапване от насекоми. Понеже мен много ме хапят. Закупих се го от метро. Цената му беше 6 лева. На бочко, да. И за деца над една година пише една плюс година. 8 часа защита пише, че така изглежда. Той не съм го пробвал още и е 150 мл. Предпазва от комари, кърлежи, пясъчни мухи, не знам какво е това. Има такова капаче също. Е така изглежда. Пръскалото ми беше доста нагано. Почти на нещо не беше да клад пръстите ми беше нагано, но това е целта, за да може да не ходят там. А бохите, зигови. Така изглежда то. Друго, което закупих от Lidl, ето този течен сапун на марката Finale. Той е 500 мл. А имаше го с лилав и друг цвят, но аз взехме този белият. Той е за цялата ни семейство, както казах. Има помпичка, разбира се, течен сапун. И ме беше много хубаво, цената му беше около 3 лева и нещо. От Lidl да е закупен. Има и други сапуни, пише течен сапун, 500 мл. С екстракт от тар и евесено мляко, който нежно почиства с кожата. Подбрани почистващи съставки избиват вашите ръце. Харесвам ви. Друго нещо, което закупих от Lidl, ето този душ гел на тази мърка, която не знам как се чете, тъй като е гръцка, тъй като имаха продукти и храна с гръцки. И това е душ гел с ето такава помпичка, може би сега никой не го е пробвал, слагате в ръката и го размазвате по тялото. То е такова жълто-оранжево на цвят, по-прозрачно. Ама не съм го пробвал, доста добре изглежда. Не пише нещо български, не мога да ви почета. Но се надявам да е хубав. Не мога да му преценя ароматът, тъй като трябва да сложите в ръката. Но се струва, че ще е хубав. Така изглежда. Нещо друго е друг сапун, който не е течен, а нормален сапун. Той е 60 стотинки. А той е 150 грама. Мисля, че. За толкова. И е с роза. Аз много обичам роза. Затова си го взех. Той е за да видите. Ето как изглежда. Бежава роза. Много светло роза. Ето го сапуна. И се мирише много хубаво. И се надявам да ми хареса. Ще го пробваме цялото семейство. Още се мием с него. Други три неща, които си закупих от книжарница. Едното са за училище. След тези химикали, те са Манхим. Това има бележки, но са 10-та брой. Да, 10 са. 10 кива оранжева. Отгоре са нормални сини химикали. На тази марка е тук я пишем. Ето как излезе един химикал. Нормални химикали, за да пишат хубаво. Това е най-важното. Така. Много нещо, което закупих за училище, не трябваше. Аз вече завърших първи клас, но не трябваше. Лепило, това е една мисъл, че отдел. Така, дъжда. То пише, че
8 грама. Доста добре лепим. Така изглеждавате. Беше много хубаво. Нормално. Лепил от цената му беше 1 лев. И последното нещо, което закупих за училище и по принцип последното. От една книжанца цената му беше 1 лев. Е този тънко писет. На Фабер Кастел е той. Надявам се да видите, защото аз много търпея. Той е съкъл си, както изглежда отзад. Е, да, много хубаво пише. Ето тук съм взела едно листче да ви покажа как пише той. Той пише като химикал, така изглежда. Синьо лилаво. Сега ще ви покажа как пише. Много красив цвят също пише. Ето. Приятно лилаво. Синьо не са като химикал пише. Много е хубав цветът, който пише. Изглежда по-синьо, но пише по-лилаво. Да, радвам се, че си го купи. И това беше всичко, което закупи. Безминалите, може би, седмица или дни. Надявам се клипът да ви харесал. Ако ви харесал, дайте палец нагоре. И се абонирайте за моят канал. И очаквайте още видео. До скоро, чао! Пажда! Чобица с криско балаба. Чекирите, тъпи, безради тъпи, ако вас не мога съжалим. Така тебе, сам! Също?